И какво става, хора? Аз съм Мевчо и днес ще ви покажа едно много готино, аз пък много готино, моят готин свят, поне за мен, не знам за вас. Слънцето залязва, така че ще спа. Съжалявам, че лагва, просто качвам клип и... Да. Това ми е старата броня. Тя ми е така... Вижте. Това не го знам. Unbreaking и Protection 1. Unbreaking 1. Blast Protection 1 и тези диаманти тук. Вижте какво става просто. Тези диаманти не са читнати, аз съм си ги намирал в ето оната равина и там. Ето виждате кабелство. Това е на 1.9, не е голяма работа. О, зомбар. Какво става, брат? Съжалявам, ако така ми се мърда понякога мишката, просто нещо ми... Ще го убият, братвичок. Чакай малко. 9, 8, 5. 8,5. Ами, аз ще си използвам меч, защото той се презарежда по-бързо, както Вената казва. Тук защо няма торчове? Добре. Да, тук имаше кол. Ето тук винаги има много монстри, които са ми оставали на сърце. Тук бях с... Как не съм го видял? Байголд. Нещо синьо видях? Не. Този раздел на минута да пърпът идвам. Ти много готино е! Само да ме бутне. Края на нормал. Мисля, почна оцеляване. Упс. Че ме спрял клипа и ще ги съединя. Както казвах. То слава. Ето. Просто невероятно. Така ще се осветявам. Всъщност така се осветявам вече. Вестенце. Бутушки ми. Да, лагва заради качването на клипа. Чакайте малко. Само да се прибера до вкъщи или да се намеря поне на вино. Аз най-добре да се прибера до вкъщи. Къде съм се отдалечил, бе? Добре, знам, че използвам чит, просто... Намерих доста малко неща. Окей.
Искам да тествам нещо. Ооо, бутушки са ми от нея готините. Това бил? О, чакайте малко. What the fuck? О, я. Ами, да хорам сега. Това да бъде всичко тук от този клип. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, абонирайте се на моят канал и... чакай малко. Следих се нещо. Тъй като обичам боя. Чакайте малко. Имам две голданки. Затова да първо покажа. Да направим. Така хора, върнах се. Забравих да кажа, че ще... Вахто и мини зомби, как ме стресна. Мри бе, как ме стресна той малко зомби. Да, забравя да кажа. Ето този равен, преди да започна да снимам толкова много клипове. И така намерих. Какво правиш ти тук, бе? Нищо не мога ми направиш. Дете ли убих? Убих ги. Тук някъде. Отиква. Две тикви, гледащи една към друга или... не знам. Окей. Get fucking shreked. Искам да видя дали имам Blaze Please. Fuck. Fuck, ми живота. Зомби. Ето, лак. Видяхте ли? Аз нарича брутално голям лак. Слаймбол. Ще ги бия с слаймбол. Аз имам ликнал пак, бе. Кнот пак. Опс. Станете хи. Сериозно ли? Чакайте малко сега. Ще направя 5 книги. Ще направя 5 книги. По-скоро 3 книги. Я да се взема с така. Гледайте. Так. Смайт. Моля се, кнопак. Шартнес. Две смайски. Шартнес. Това какво е? Шартнес 2. Да, всъщност. От. Стига, бе. Окей. Да видим докъде стигна. Окей, 17 минути остават. Зомбита, ялате при батко. Нямам монстъри, бе. Ето къде си бил, бе, момче. Къде те търсих пък и тебе? Ело ми, бе.
Ай. Аз ме се забърках някъде, където не трябваше да се забърквам. Това беше... Мелето! Аре бе, не мога да оцелиш от трепка. Оцелено. От трепката. Две хора. Някакъв скелет ме трепе. И аз ще го трепа сега. Какъв хубав стринг си намерих аз. Ето ги му старите. Аре, гърмия. Гърмия! Фу, правиш! Къде е? Ай, трепете са двамата, бе! Ай, трепете са двамата, бе! Ай! Мамо! Вилджа. Мерси. Яба! What? Опс. Знах, че какъв ми е лъка. Пауърт. Ела. Аре? Изненада. Изненадам се отгледат свърши. Ами, хора ми се отваря бързичко от клипа. Всъщност не, чакайте малко. Искам да... Тази броня. И ще пробвам да поправя. Да, тук гърна крипър. Какво правиш ти тука? Мога да снимам някой ден клип на Егорс, може би. Не е зле, няма да е зле наистина. И да... Ендърмен! Ти сериозен ли си? Ела! Стаден! Ти силно зомби, бе. Бум! Ах ти ендърменски човек. Ами окей, хора, мисля това да бъде всичко този клип. Надявам се да ви е харесал. Окей, така. Чакай. Правиш? Какво правиш? Гръмни. Окей, хора. Чакайте. Окей. Това ще бъде всичко този клип. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, абонирайте за моят канал. Харесате клиповете ми. Чакай. И... довиждане.